Забелязвали ли сте колко красиви къщи има в София и колко още, които очакват грижлива ръка, за да ни очароват с пълния си блясък? Днес ще ви разкажем за една реставрирана красавица. Къщата на семейство Каназиреви, чийто род идва от Разлог, е построена през 1912 година от архитект Карл Хайнрих. Тя е с особено интересно архитектурно решение, защото всеки от трите етажа има собствен вход и по този начин се обособяват отделни жилища. Парадният вход е за първия етаж. От двете страни на сградата масивни каменни стълбища отвеждат на втория и третия етаж. А от вътрешния двор има обслужващо дървено стълбище, което се изкачва до всички нива, включително тавана. Тази сложна система позволява индивидуалното използване на помещенията. Така се изпълнява желанието на стария собственик да има уютен и просторен дом, в който синовете му да живеят заедно, но и да са самостоятелни. Но както се случва с повечето софийски богати къщи, през втората половина на миналия век тя бива национализирана и в нея се настаняват наематели. Те не хаят за нейното състояние и разрухата започва. От пълния и блясък не остава и помен. Само преди няколко години красивата къща бе обречена на разрушение, както и много други наоколо. Но тя бива спасена от новия собственик на един от етажите, тъй като наследниците на Каназиреви са нямали финансовата възможност сами да го направят. Къщата беше доста занемарена. Цялата фасада беше с загубени части от художествената пластика. Мазилките бяха подкожушени, на много места липсваха. Личеше, че сградата от много дълго време не е поддържана. Освен това имаше и някои намеси незаконни. Къщата беше почти развалина, да не кажа тотална развалина. Процесът е не само сложен и труден. Не само трябва да се съобразиш с историята на къщата, но е много трудно да намериш майстор и добър архитект. Голямо предизвикателство. Едно от най-големите, които сме имали, но удовлетворението е още по-голямо. Това е най-приятно да видиш как хората идват, работят, усещат духа, разказваш им историята, колко е било трудно, откак от нищо си направил нещо. Къщата на Каназиреви е един от положителните примери за опазване на архитектурното ни наследство. Тя е случила на добронамерени собственици с материални възможности. За съжаление, подобни реставрации са непосилни за финансиране без допълнителна помощ. Ние много пъти не ценим това, което имаме. За съжаление, в обществото битува мнението, че по-добре или по-лесно е да бутнем една стара къща и на нейно място да построим или надстроим, или даже уж вградим фасадата в нова. Но това вече не е ценност, а копия на ценността. И тук точно излиза на преден план социалната роля на архитектурата – да създаде качествена среда, която гради история и формира общност. Културното наследство поначало се опазва в обществен интерес. Общественият интерес е това, че това наследство първо носи идентификация на народа ни, на всички нас. Т.е. ние не сме безимени, имаме прадеди, които са работили, изграждали са. Второ, това наследство изгражда жизнената среда и то може да се каже на едно много високо художествено ниво. Приятно е да гледаш красиви сгради, но още по-приятно е да живееш и работиш в такава. Но най-хубавото е да знаеш, че си спомогнал за възстановяването на една ценност и по този начин градът ни е станал още по-хубаво място за живеене. Извървете своите 10 000 крачки и вижте къщата на Каназиреви. А наоколо може да откриете и други красавици, които очакват своите спасители.